Мони, ела да видиш кой те чака тук. Ела. О, да. Какво е това, бе? Кобра. Харесва ли ти? Да, много е дълга. Оле, оле! На баба, на баба. Ама нали сме приятели, защо ме хапе тая кобра? Доволен ли си вече? Да. Ще слушаш ли? Да. Обещаваш ли? Да. Нещо да кажеш на тати? Благодаря. До Kaufland ли ходихте? Да. За да ми я купите? Да, защото си много послушен. Не много, само малко. Оле-ле.